Здравейте отново, надявам се да се чува. Вече сме малко по-надолу в сърцето на новата част на Малинова долина от към околовръстния път. Тук зад мене виждате вече самите сгради. След малко ще обърна пак в модус GoPro, за да видите в детайли пото. Ето. Това е в общи линии квартала, който е необходимо да бъде урбанизиран. Обаче, така като гледам, вече най-вероятно повече от 100 сгради са построени. Не знам кога ще последва това. Бях писал един имейл до Столична община, в който, тъй като повечето пътища са черни тук и нямат наименование, им бях предоставил координати и те ми бяха отговорили, че за бюджет 2026 няма да се предвиди изграждане тук на урбанизирана инфраструктура и съответно разговарях с някои от съседите в жилищните сгради, включително и с домоуправители, които заявиха подкрепа в инициативата за пускане на една подписка в ход, чрез която да се опитаме да направим нещо по въпросата, по-скоро се случи това. Виждате, тук сега аз преминавам през едно място, което е така почти блатисто и което не би позволило в последствие преминаване. Онзи ден бяха излязли на околовръстния път няколко камиони, които съответно са ангажирани тук с строителството, което са предприели предприемачите, и в последствие бяха глобени, защото са излезли с калмни гуми върху околовръстния път. Проблема тук е, че след като продължава това строителство, най-вероятно и за бъдеще ще има такива ситуации. От друга страна, виждате, сега ще ви покажа само малко назад, откъде преминах, за да видите какво очаква включително и строителните работници, които така на ежедневна база идват тук. След това тук е един малко по-бял път, нека така да кажем. Отъпкан е хубаво. Ето там има вече жилищни сгради. Виждате ли тези дървета там? Зад тях е въпросната река, за която ви споделих. И тя съответно, вече ако обърнете внимание в далечината на този блок там, в Малинова долина, това е един по-стар блок зад самата река, който е един от най-първите блокове, построени някога в Малинова долина, и е точно на новия булевард, който идва от към НСА. В началото на поредицата от тези клипове, които правя, ви споделих, че едно от нашите искания е съответно да се изгради под някаква форма мост, дали съответно пешеходен или пък от друга страна еднопосочен, за да могат хората да бъдат тук свързани с другата част от квартала. Даже ако искате, може малко по-надолу да продължим, за да видите до къде се простира този черен път. Предполагам, тъй като не съм ходил още натам, че той ще бъде някаква друга свръзка с по-урбанизираната част от Малинова долина, но не знам кога се предвижда неговото асфалтиране. Виждате доста строителство в всяка една част от квартала и така.
Стабилни жилищни сгради, всичко тук е тухлено строителство. Предполага в последствие едно стабилно население. Най-вероятно, може би този квартал с другата част от Малинова долина, като се съединят и след като заживеят повече хора тук, най-вероятно може да стане нещо с мащабите на Люлин. Надяваме се обаче да има и изградена някаква среда. Ето тук някой вече си пътува. И така.